Здравейте, аз съм Ивелина от Меню и днес ще ви покажа моя вариант на чили кон карне. Една традиционна рецепта, която идва от Мексико, но вкуса ѝ не е много чужд и на български. От какви продукти имаме нужда за тази рецепта? Телешка кайма или телешко фино смляно месо, боб, аз ще използвам червен боб, сварен предварително, консервирани домати, доматено пюре, червена чушка, печена, нарязана на ситно, лук, чесън, естествено сушена, натрошена люта чушка, смлян кориандър и смлян кимион. И разбира се, за да засилим вкуса на месото, ще добавим купче маги бульон телешки ребърца. Първо в загрята мазнина, най-добре олио, ще сложа лукът и чесънът с лъжица вода да се задушат около минута-две. Лукът започна да става прозрачен и сега ще добавя скълцан чесън. Сега е момента да добавим каймата. Ето я. Целта ни е, също както при нашата мусака, да я раздробим на съвсем фини парченца. Ще добавя между 50 и 100 мл вермут, може да се сложи и червено вино. Разбърквам и изчаквам 2-3 минути, докато се изпари алкохола на виното. Сега ще добавя подправките. Това бяха кориандър и кимион на прах, както и чилито. За доматеното пюре, доматите и печената чушка. Разбърквам отново. Сега добавям боба и натрошавам купче маги бульон телешки ребърца. Сега ще покрия ястието с капак и ще го оставя за 10-15 минути да покъкри на тих огън. Накрая само ще го разбъркам с ситно нарязан магдanoz и ще поднеса с резенчета авокадо и с лъжица изцедено кисело мляко.